Имало едно време една принцеса, различна от другите. Аз съм Пил. Това са Драслю и Рошлю и Гладан. Това е градът ни, Мъглевръх. Ние сме сираци, нямаме си дом. Така че трябва да се оправяме сами. Ето те, ще те хванат. Веднъж се наложи да се дегизирам, за да мина покрай пазачите. И от тогава всички си мислят, че съм принцеса. Привет. Изглежда някой доста се е самозабравил. Жестокият регент Тристан отрови принца. И го превърна в... котле. Полукотка, полупиле. О, какъв е този звяр? Трябваше да съм смела. Много смела. И стойте далеч от сянката. Чакай, опасно ли ще е? Не нараняваме малки котенца. Пардон. Аз съм единствената, която можеше да спаси кралството. Никой не може да ме спре. Доблестта се крие в сърцето. Пил, смелата принцеса. Тук сме в безопасност. Може би не. В киното 4 юли. Разпространява Александра Филмс.